Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие гледате каналът на Трушан Фишинг и днес отново дойде време да раздаваме подаръци, да правя giveaway и да зарадвам трима от вас. И това е защото стигнахме невероятната бройка от 7000 абонати в каналът на Трушан Фишинг. Леле хора, честно ви казвам, това е уникална чест за мен, че толкова много хора ме гледат и ме подкрепят в всички мои начинания, които правя. Нали, съдя по коментарите, които оставяте, много ви благодаря, наистина. Това ме прави адски щастлив и ми дава стимул да продължавам да правя все повече и по-яки видеа относно нашата, да го наречем, мания, да, или както също някои колеги казват, краста, риболовът. Да, това е толкова приятно нещо, което всички обичаме да практикуваме. Както знаете, риболовците в България не са много, ние сме едно мъничко семейство и е желателно да се подкрепим всички един друг и да се борим и да настояваме за, как да кажа, по-добри неща, свързани с риболовът. Това е, което аз се опитвам да направя, също така и доста други колеги и добри хора, така да ги наречем, което това е нашата обща мисия, да направим нашите реки и всички водоеми по-добро място за риболов за нас и нашите деца. Най-важното, което е. Да, банда, но стига съм се отплесвал, нека да преминем към това, да видим какви ще бъдат подаръците по случай 7000 абонати в каналът на Трушан Фишинг. Аре, сега ще ви покажа, банда, какви наградки съм ви нагласил. И така, банда, това са нещата, които ще раздам на трима от вас. По случай 7000 абонати в каналът на Трушан Фишинг, да. Знаете, предимно става дума за захранки, като сега ще ви покажа част от тях. Това са едни мънички ароматизаторчета, които са на Мадикс. Тук имаме, естествено, разбира се, стикерчета на каналът на Трушан Фишинг. Тук имаме и други стикери, които са на Олнар. Една, примерно, цветна труха. Тук имаме едни пелетки. Да. Един варен микс от семена. Да. И още доста други. Тук имаме едни захранки на MG Carp, които са. Да. Какво още имаме? Тук имаме пелетки на MG Carp и доста, доста други неща, които съм нагласил за трима от вас. По случай 7000 абонати в каналът на Трушан Фишинг. Хора, още един път, наистина, благодаря ви, адски много ви благодаря. Това са нещата, които ще раздам на трима от вас, като ще ги разпределя надолу-горе, нали, случайен принцип, разбира се, ще гледам да има по-равно за всеки един от вас, който реши да участва, разбира се. И така, банда, сега ще ви кажа какво трябва да направите, ако искате да участвате, разбира се, за тези от вас, които не знаят, защото повечето хора, които следят каналът на Трушан Фишинг, знаят какво трябва да направят, но за тези, които са нови и не знаят, сега ще ви кажа първото нещо, което трябва да направите, да ударите един палец нагоре на това видео. Да, второто нещо, което трябва да направите, е да оставите един коментар долу в коментарите. Коментирайте каквото пожелаете. Това е без значение. Напишете нещо приемно като пожелание или няма никакво значение. Просто напишете някакъв коментар. Но запомнете, напишете само един коментар, защото дори да напишете 100 или 1000, ще участвате само с един коментар. Да? И третото нещо, което трябва да направите и същевременно най-важното, това е да се абонирате за каналът на Трушан Фишинг, като натиснете долу камбанката. По този начин вие ме подкрепяте, мен и каналът на Трушан Фишинг, за да се развиваме заедно, да ви показвам нови неща и нови места. И съответно нов риболов, както напоследък практикувам метод фидер. Да, надявам се сега, като вече времето започне да се стопли, да започна да практикувам и риболов с кошничка. Да, но като цяло фидер риболов се оказа един доста приятен начин за риболов, който мисля да му се отдам повече. Да, банда. Ами,
Това са трите неща, които трябва да направите, за да участвате за този giveaway, за тези страхотни награди, които съм ви нагласил. Да, и пред добро желание, разбира се, ако желаете да ме подкрепите, може да споделите това видео в социалните мрежи, прямо във вашия Facebook профил или където друга ли се пожелаете, в Instagram, няма значение. По този начин вие ми помагате адски много, за което ви благодаря. Ами банда, ще дам може би около 10 дена, както по принцип правя. След това ще изтегля тримата печеливши, ще се свържа с вас и ви изпращам подаръците, както всеки друг път. Банда, чао от мен и до следващото видео!